Давай, аре, бе. Давайте име. Пак ти тази маска, бе, момче. Не ви си мръсни неща. Каро, ти си. Аре, бе, Каро, перфектно. Ай. Две калине. Значи това е канал, ма. Това е... Ти всички не знаят, какво ще обясня? Да, добре. Айде. Това ми дали го. Аз съм видял клипове. Снимаш тази чаша от риба. Той съм видял клипове. Дай за... Тук. Как ти се мълчи? Снимаме. Леко, леко. Това си. Всички на пак ти бе. Леко, какво ще види? Малко е... Не, бе. Поправите ме. Ах, слабаците ми. Малко. Викаш риба. Ай, мъкнете, бе. Ще се излагайте, бе. Аз мога да изрязам. Това е изрежено. Ма снимай ги и тях, какво снимаш земята? Ами снимам ги. Тамар. Давай. Тук се гледай като Аре, бе, по-сериозно. сега се изслушай. Аре, мазен. Ти си леко. Флек. Ой, Валери! Какво правиш, бе? Ела. Ти са горно. Ай, подай нашето. Що бе, това? Това се нарича скопарка. Добре. Сега гледай към го. Банкс. За теб! Оле, как си ударихме гой. Па снима ли го как си ударихме гой? Да. Оле! Мазана бот. Зумвай. Той снима как му свали гащите. Снимахме, бе, всичко снимахме. Не. Ще видите в Фейсбук. Айде, Калина за теб идва. Калиновски. Викам го. Красавичка. Гол! Оле! Ай, вземи я. Гол. Гол! Има една обратна, не така. Оле, аз трябва да правя проекти. Аре ви. Сега И това е гол. Само го копни. Бързо пред него. Калина идва! Бягай, Калина! Бягай конския спринт! Има едно. С боцата! Излез му да, той ще се паникьоса. Валери, мърни се малко, бе. Няма такива. Аре, давай, минавай го набързо. Давай, Калина, той е докосна, бе! Докосна е, Калина! Аре, бе, Крис! По въздух! Силно по въздух! Скобарки чек! Ай! Ай! И това е гол, но не се видя това гол, но да. Колко е? 2-1. Колко проекти трябва да правим? Ай, мъкве, бе. Трети. Оле! Няма повече. Нямаш повече!
повече! Въздух беше, бе! Има го на клип всичко. Няма да лъжите. Оле! Сега ще му вкара с това. 4. 4. Айде! Айде нашите! Гол! Това ще ги дам. Хора, Искате ли интервю? Миро, за нищо не става. Добре. До някъде сте прав, господин. Оле! Дръпни се, дръпни се, дръпни се. Слабна. Не е вярно. Добре. Това момче не може да дигне топката. Оле! Гол! Няма да е. Стига де! Как я ръгна с боцата. Але май са е, това съм. О! Главата. Аре, бе. Аре, бе. Оцелитела само по главата. Не! 3-4. Изи ми е! Печелят. Печелят. 5-3 победа. Какво ще кажеш ти? Бягай до тука, бе! Аз с Кой ще кажете за матч? Миро, за нищо не става. Чукай си го, е, ще снимаш. Ти? Какво да кажа? Добър мач. Съм най-добрия аз. Заложих взема и Калин. Ама загубих. Аз заложих за куртата. Господин, верно ли, че заложихте корема? Не. Корем. Ко? Не направи така. А бягайте от този сум. Емо, напред така. Аз ще напал за мен. Аре, моля ли аз да